Колко струва един човешки живот в България? В много от случаите един работен ден. Да си поговорим малко за ограничения достъп до кръвните центрове в България. В България има огромни райони без реален достъп до центрове за кръводаряване. Тук не говоря само за липса на желаящи кръводарители. Говорим за липса на възможност. Системата е направена така, че да откаже кръводарителя. После всички се чудят защо няма кръв. Защо много хора пускат отчаяни постове в социалните мрежи? Защо болниците молят постоянно хората да търсят дарители? Най-тъжното е, че има една заповед, мисля, че от 2017 беше, когато не се спазва почти никъде, за даряване на кръв от точка А до точка Б до точка С, до където искаш. Един пример с мен. Бях в командировка. Наложи се за мой близък да дам кръв. Давам кръв, понеже там, където бях, имаше кръвен център. Помолих един приятел по телефона от съвсем различен град да дари и той кръв, обаче се оказа, че като изпратихме снимките с бележките за даряване на кръвта, от болницата казаха, че кръвта трябвало да се дари лично при тях, което е пълен абсурд. Хората губят време, губят пари, губят силите си, а понякога губят и близките си. Кръводаряването не трябва да бъде изпитание. Не трябва да бъде и привилегия само за хората в големите градове. Трябват повече места за кръводаряване, мобилни центрове, работеща национална система и най-вече правилата да се спазват навсякъде, а не само на хартия. Защото кръвта няма адрес и животът ни чака.